ще пожелаете на тези деца? Със сигурност в момента българския футбол има нужда от повече талантливи млади. Продължава по същия начин. Това е нещо много важно. Знаете, в постоянно се намират и аз оценявам такъв тип работа и труд от, и най-вече от деца. Да продължават по същия начин и съм сигурен, че ще се реализират. На всички ни се иска националния отбор да продължи през следващата година по същия начин. Още един матч остана. Контролът ще продължим да работим по същия начин и се надявам да има и още по-добри резултати. На какво давате отличното представяне до тук на националния отбор, господин Пенев? Отдаденост, обръщане внимание на детайлите, работа ежедневна, тя не е много смисъл, тя е много като обемно, но за малко време. Момчетата са умни, интелигентни, знаят за какво става въпрос, изпълняват задачите, раздават се с много тичане, с много борба, така че това е в общи линии. Понеже във футбола винаги нещо липсва, какво искате още? На нас ни липсва с малко точки в момента и се надявам да ги наваксам в следващия матч. Готвите ли изненади в списъка с играчите за Украина? Те са ясни. И списъка с чужденци, и списъка с футболисти от българското първенство. Ще има малко новости, но това е и задължително все пак. Има контузии, има хора с картони, трябва да обърнем внимание и на други футболисти и в едно близко бъдеще да знам на кой бих могъл да разчитам. Господин Пенев, нужно ли е изграждането на нов национален стадион? Сега, това е тема извън събитието. Нека да го оставим за по-нататък. Благодаря ви.